Така хора, Get Ready With Me, много бързам. Ще се виждам с една моя приятелка като цяло. И трябва бързо да действам, аз и бързо много не мога да се разберем, ама сега ще трябва да се разбирим. Защото тя пътува към мен. И това не е много добре, защото аз сигурно, както поредно, се разбрахме да се чакаме пред Лилито, ама аз като се знам какво съм заспала вчера, няма да слагам много неща. Това ще е най-малкото Get Ready With Me, но бързам хора, нямам никакво време буквално. Дори няма да слагам на ръката там, дето ми стана така някакви работи, за да покрия направо изчезвам, защото няма време. Много си мразя тръпчинката и се опитвам да я закрия някак. Добре, готово. Но първо ми се реве. Десет хиляди часа се бавя само докато си сложа коректор. Буквално. Няма никакво време. Направо така, както е на лицето ми, размазвам. Един да ме няма от вкъщи. Много мразя като бързам. Аз почти винаги бързам, защото съм забраванка. Всичко забравям, в последния момент се сещам. Никаква ме няма. Да не казвам това на какво приличаше. Изчезвай в кофата. Хора, няма да се чувам в къде ми е това, бе? Ей го. Бой, какво беше?